става рано, ще спи света с мисли подредени с ясна светлина. Домът ти диша в топлина и ред, семейството е нейният късмет. И в очите й гори една искра между сила, стил и тиха доброта. Тя е всичко, нежност и стомана, ум и класа и душата и разляна. Обича лукса, но със смисъл вътре, живее бързо, но обича утре. И пак ще тръгне слънце да намери в Египет, там където времето се мери. Стокчета стъпва, но здраво стои, дързае и работи, мечтите си строи. В свят на цифри, сделки, идеи, тя пише прави